две половини. Всяко от тях трябва да бъде разточена на кора, тънка. Набръшнява се плота. Набръшнява се чуката. Източи кора, кръгла. Може би се вижда, че в самото ми тесто има семки. Искам да разнообразя тази погача. Като сложих малко семена, ползвам микс семена, които слагам вътре и в хляба и поръсвам за декорация. Тестото е почнало да втасва във времето, в което аз зарежа батерията на камерата. Но това ще помогне в следващия процес. За мен сега тази кора е добре. Горе-долу милиметър е нейната една линия и нож спица, като реже се на триъгълници, които са дълги. Аз съм определила, че около 6 см, 6 до 7 см. Започваме ли, Кристина? Имам оператор, дъщеря ми Кристина, много ми помага. Благодаря, Кристина. Дори сключихме сделка. Сега няма да казвам нейните условия, защото са поверителни. И продължаваме с втората кора, която отново разрязваме. Междувременно аз съм навила предишната кора и съм ги подредила в тавата, в която ще ги пека. В случая не е тава, е една форма за кекс, тъй като не притежавам специално тава за печене на хляб. Кръгъл имам предвид. И сега показвам навиването на въпросните кифлички. Нали, много е лесно. Смятам, че дори на децата би било забавно. Ето това е резултата. Тук, понеже не е равно заоблено, слагам така, за да може да ми е отвътре плътността еднаква. Ето тук няма да има нужда. И от обратната страна. Както виждате, става доста бързо. Аз самата бях изненадана, когато за първи път я направих. Доста е вкусна. И така, продължаваме с нарязването. Както споменах, 4 пръста са около между 6-7 см, в зависимост от ръката, но за женска ръка това е нормално. Мисля като размер. Ето това е, което се получава като големина. Виждате, че горе-долу всичките са еднакви. И така. Сега ме разкрива. Не е много професионално, нито от мен, нито от моя страна, но тъй като ни е за първи път. Ама какъв път ще свърши след 10 секунди, така че... Окей, спирай. Трябва асистент Косо да знаеш. Спря го, нали? Пише рек. Трябва да съм успял. Няма как
Има ли запис? Не знам. И така, след като направих два триъгълника в обратна форма, един в тази и втори в тази, получих ето това. В средата си избирам по размера, който имам, не най-големите, по-скоро по-мънички, за да може да стане, да подобява цветенце. Ето това е ефекта, който постигаме. Сега, тъй като моето тесто се оказва малко по-голямо, тази силиконова форма не се нуждае нито от намръщаване, нито от намазване. И затова слагам малките кифлички произволно вътре, да ги опека заедно с другия хляб. Междувременно, докато се справяхме с техническите проблеми, които имаме, съм разбила жълтък за намазване на хляб. Преди да бъде намазан, този хляб го слагам на 50 градуса за около 30 минути във формата. В която нашето семейство има баница. Слагаме хляба. 30 минути. Аз лично имам памучени кърпи, с които ползвам за покриване на тестото, докато втасва. Сега не остана нищо друго, сега да изчакаме, за да продължим нататък. И така, показвам как е бухнал хляба, втасва. Силам печката на 150 градуса, докато за минута ги намажа с разбития жълтък. С четка леко се нанася жълтъка. Така намазаните битки аз поръсвам за аромат с чубрица, докато се пече и докато се яде, е много приятно. Ето и другата форма за хляб. И отгоре с микс от семена. Така. Сега остава да ги опечем за около 30 минути на 150 градуса. Аз винаги внимавам колко ми е опечен хляба, жълтъка не трябва да прекарят, поне на мен ми хареса повече да не е прегорят. Чакаме.